Нощен хоризонт. Добър вечер от мен, Николай Атанасов. Поздрави от моите колеги Иво Гълъбов и Слав Бистрев, звукорежисьори, и от най-новата ми стъжантка, бесарабската българка от Украйна, Ирина Островска. Слушахте, предполагам, много внимателно нощния бюлетин. Чухте за пореден път за нови порои, поледици и наводнения почти в цялата страна. Тази нощ няма да говорим за тази унищожителна стихия. Ще говорим за онази животворната вода. Ще разговаряме и за тайните на дълголетието, които може би ще ни разкрие един от нощните ни гости. Това е професор Игнат Игнатов, биофизик, който е и създател на научно-изследователски център по медицинска биофизика в Тетевен. Другият ни нощен гост, това е гостенка. Тя преди няколко дни или не толкова отдавна, макар и за кратко, е отново в родината си, загърбвайки Великобритания, където гради своята музикална кариера. Казва се Ива Георгиева. Ще чуем нейни изпълнения и на живо, и на запис. Ще ни разкаже за това, възможно ли е един българин, един музикант, един артист да успее в големия западен свят да покори света. Ще научим от нея малко по-късно. Телефоните за връзка с студиото 963-1565 и 933-743 с кода за София или за България, в зависимост от това откъде звъните. А скайп адреса ни е Нощен хоризонт.
Акцентите от днешните ежедневници. Започвам с вестник Монитор. Една отправка към 14-та страница, която лично мен много ме зарадва. В средата на 2015 година започваме третия лъч на метрото. Това е заявила Йорданка Фандъкова, кметът на столицата. Но заглавието, което привлече категорично вниманието ми, е водещото заглавие в днешния брой на Монитор. Националният исторически музей търси оригиналите на короните на българските царе. Подробности за тази и други новини очаквайте след информационната ни емисия в 2. Опашка за живи елхи по 10 лева. Заглавие от 8 страница на вестник Стандарт. Фирми са се наредили на опашка далеч преди Коледа, за да си осигурят живи коледни дръвчета. Няколко волни стопанства предлагат точно такива дръвчета. Друг е въпросът доколко и как ще оживеят тези елхи, след като бъдат окичени с коледни и новогодишни украси, защото лично на мен ми е известно, че до голяма степен тези живи елхи са с доста усъкатени корени и се получава така, че човек си купува елха, за която мисли, че е жизнена, витална и невероятна, а истината се оказва друга. Дано този път тези, които се занимават с такъв доходен и предколеден бизнес, са по-старателни и по-внимателни с живите дръвчета, за да останат те наистина живи. Продължавам с вестник Сега. 3 дни безплатно европейско кино. С традиционен вход свободен, домът на киното ще посреща между 9 и 11 декември любителите на европейското кино. Кои филми ще можете да видите безплатно, ще научите по-късно. Една доста сензационна вест и не по-малко сензационно заглавие за такава информация в Новинар. Паяците и хлебарките жизнено важни за хората. Оказва се, че мухите, хлебарките, мравките, паяците и други членестоноги са един от най-важните фактори в екологичната система на мегаполисите. На Марс е имало живот подобен на земния, твърди публикация във вестник Русия днес. Руският учен и доктор на геолого-минералогичните науки Александър Портнов е заявил, че на Марс е имало живот, който много напомня този на Земята. Не случайно си говорим за марсианци и във вицове, и в научно-фантастичната литература, за филмите да не говорим. Ето сега е една много полезна вест, поне за жителите на Пловдив, за жителите на близките селища и за гостите на този красив град. Пловдив пуска безплатен риболов. Затова научаваме от вестник Труд. Жителите и гостите на Пловдив ще могат да си наловят безплатно риба на връх Никулден на гребния канал в града. Сега, доколко екологична ще бъде тази риба, това е съвсем друга тема. И ще завърша с една публикация от вестник 24 часа в рубриката «Докторе, кажи», където за пореден път ни обясняват, че средиземноморската диета е много полезна, но освен всичко останало, се оказва, че тази средиземноморска диета пази гените млади. Нали ще търсим отговор за това каква е тайната на дълголетието с професор Игнат Игнатов, един от нощните ни гости. Затова избрах съвсем тенденциозно и тази вест от 24 часа. Добре дошъл на професор Игнатов. Здравейте. Здравейте, добре заварили. Добре дошла и на младата певица Ива Георгиева. Здравейте. Здравейте. Ще започнем с професор, нарушавайки всички канони на джентълменската етика. Ladies first, т.е. жените първо, тъй като с професор Игнат Игнатов, който е биофизик, ще търсим този отговор, който вълнува цялото човечество, както съществува и както това човечество е започнало да мисли, разбира се, слизайки от клоните, как да живеем по-дълго на тази земя. Независимо от това дали вярваме в задробния живот, дали вярваме в преражданията, това не е толкова важно. Тук на тази земя е хубаво човек да пребивава по-дълго време. Възможно ли е това да се случи и с цената на какво, професор Игнатов? Да, възможно е да се случи и факторите, които
може да кажем, че са положителни за дълголетието. В резултат на изследвания на дълголетници ние приключихме проект Природа, екология, дълголетие в общини Тетевен, Ябланица, Угърчин, Луковит и Долни Дъбник. Ясно показват, това са над 100 човека, които са дълголетници над 90 години и над 300 техни брати и сестри. Те ясно показват, че някои фактори, свързани с човешкия живот, влияят благоприятно върху неговата продължителност. Всички дълголетници до един са с нормално телесно тегло. Всички те с позитивно отношение към живота, нормален жизнен статус, двигателна активност, съответно, след като с нормално тегло и двигателна активност се хранят умерено, на практика са непушачи. И най-интересното е, че в зоните в тези общини, където има планинска вода, броят на дълголетниците е 6,7 на 1000, докато в полските зони е 3,3 на 1000. Тоест, разликата е в планинската вода, въздух. И най-интересното е, че по статистически данни България е трета в Европа след Испания и Франция по брой на дълголетници и те преимуществено са концентрирани в планинските и морските зони. Да, може да перифразираме един известен, като вид звучи по-скоро поговорка, че в полето се раждат тикви, в планината хора. Може да кажем, че в полето не знам какво се ражда. Да, реално погледнато, да, през летния период естествено, че в планината на човек му е по-приятно да се разхожда, отколкото в полето в топлото време. Това е логично. Планината със сигурност дава и повече години живот на тази красива планета. Сега, подготвяйки се за нощната ни среща с вас, открих нещо любопитно. 10 научно доказани начина да удължим живота си. Малко са по-различни от... Не всички, но някои от тях са по-различни от това, което вие казвате, че би могло да повлияе на така на по-дългия престой на земята на един човек. Значи, първият доказан начин, според тези учени, е това, че трябва човек да забогатее. Това е много хубав съвет. Значи, това е много хубав съвет по отношение на психологическия статус и страните с много висок стандарт, както са Швейцария, Япония, Монако, Дания, там продължителността на живота действително е висока, т.е. това е свързано с психологическия статус, но интересното е, че ние имаме взаимно изключващи се също фактори. Например, хора, които живеят в планината, спокоен начин на живот, занимават се с земеделие и скотовъдство, те от друга страна не са толкова, не се подлагат толкова често на профилактични прегледи, както градските жители. От една страна положителните фактори, но медицинската профилактика също е съществен фактор за дълголетието. Аз ще кажа само статистически данни. Средната продължителност на живота на българина в началото на 30-те години била 53 години, а сега е 74. 72-74, нали, по данни от 2011. И това е хубавата новина, че продължителността на живота в крайна сметка зависи и от начина на живот, не само от наследствеността от генома. И по този повод, вчера излезнаха актуални данни на колеги, че все още не е открит гена на дълголетието. Да, едва ли ще бъде открит, а и ако бъде открит, не знам дали ще бъде разсекретен, защото и без това планетата ни е пренаселена. Други статистически данни от щатите показват, че само 9% от американците желаят да доживеят 100 години, за да не натоварват социалната система на щатите. Докато предполагам, че в България 99 желаят да доживеят до те години. Да, за този съвет за дълголетие, един от възможните 10 да забогатее. Аз не знам нормален човек, който не иска да бъде богат, с изключение на някои от хората, живеещи в Азия и изповядващи будизма, за които богатството е последна грижа. Но има и обяснение в това. Един богат човек може да се храни по-здравословно, т.е. може да консумира по-качествена храна,
да консумира всичко по-качествено, да си създава един комфорт и уют. Оттам стреса, всички негативи. Значи, аз ще ви допълня по отношение на храната. Според данни на Световната здравна организация, 35% от туморните заболявания са в резултат на лошото хранене, а 30% в резултат на тютюнопушенето. Тоест, храната не е маловажен фактор, тя все пак попада в човешкото тяло всеки ден и от нейното качество е определящо как се поддържаме тъканите и как може даден човек да живее. Една от тези 10 начини, един от тези 10 начини, от тези 10 съвета за дълголетие звучи повече от странно. Той, кой знае защо, е адресиран единствено изцяло към мъжете. Може би защото мъжете поначало живеят по-късо от жените, поред причини. Не е съвсем така. Вие прочете обаче съвета, за да дам отговора. Да. Обградете се с повече жени или изключете брак. Учени от Харвард открили, че отколкото повече жени е заобиколен един мъж толкова по-дълго живее. Значи тези с харемите, където ги има, сигурно трябва да живеят по 150-200 години. Това е особено валидно за сключилите брак. След анализа на повече от 90 различни изследвания сред над 500 милиона души по света, учените достигат до извода, че женените мъже живеят средно с 10 години повече от ергените. Омъжените дами пък живеят средно с 4% повече от неомъжените. С тази статистика малко не мога да се съглася. Значи, по статистиката, която аз получих при интервютата с дълголетниците в указаните общини, показва следния факт. 2/3 в момента от дълголетниците са дами, жени. 1/3 са мъже. Обаче интересното е, че техните родители и прародители, които са живели в края на 19-ти, началото на 20 век, мъжете малко превишават броя на жените. Едно от обясненията, това е стреса и възможно и тютюнопушенето, но по отношение на семейния статус на всички тези хора, които интервюрах, те са сключили брак в райони, където живеят ограничени райони. Селото си се жени в селото или в съседното. И на практика няма чак такава миграция на хора, каквато се наблюдава по-настоящен, и за тях това е един естествен начин на живот. Те го приемат като естествен. Какви ще бъдат резултатите? При сегашния динамичен начин на живот, явно, че ще трябва да провеждаме интервюта след 30, 40, дай Боже, 50 години. Ще ги направим колко да. Но какъв е психологическия статус на самия дълголетник? Това ми направи изключително силно впечатление. Позитивни хора и от тях някъде около 70-75% клинично здрави. Част от тях не знаеха какво е посещение на лекар. Те иначе няма как да преминат границата от 95 и също да достигнат 100 години. Да, сега трети съвет от тези 10 научно доказани начина за удължаване на живота: пийте вино и не какво да е, червено вино. Защото ресвератролът, който се съдържа в обвивката на гроздето, защитава организма от старене и намалява риска от сърдечни заболявания, инсулт, диабет от втори тип, рак и Алцхаймер. Това е вече факт научен. Да. Червеното вино намалява свободните радикали, затова Франция е на първо място по брой на дълголетници на милион. Това е факт. А Испания е поради това, че там се прилага средиземноморската диета, за която вече говорихме. Тоест, богатата с риба храна изчиства холестерола, подобрява здравния статус и това е също една от зоните, в които има преимуществено дълголетници, т.е. морските зони, както и отрицателната ионизация на морския въздух. Така, сега един съвет ще го пропусна, независимо от това, че минава полунощ. Само да казва, да не кажат слушателите, че не съм коректен към тези мъдри съвети. Да, човек да прави по-често любов и повече любов, съветват тези учени. По обяснени причини това доставя най-малкото
душевна и телесна радост. Но един съвет, който много ми допада, то е пейте. Не пийте, пийте червено вино, разбрахме това. Пейте. Пеенето имало огромни ползи за емоционалното ни физическо здраве, съвместно проучване на Джордж Вашингтон University и друг National Endowment for the Arts разкрива, че хората, които пеят в хор, са в по-добро физическо здраве, по-рядко посещават лекари и са по-малко стресирани. Учени от университет в Лондон пък достигат до извода, че пеенето намалява стреса, стимулирайки производството на ендорфин, хормона на щастието. Освен това е полезно за сърцето, белите дробове, коремните, гръбначни и лицеви мускули. Учените твърдят, че пеенето ни подмладява с 10 години. Ако е така, Ива Георгиева трябва да изглежда на 5 години, защото тя е достатъчно млада. Но ти като човек, който пее, със сигурност усещаш магнитния заряд на това приятно занимание. Определено бих се съгласила с това твърдение. Нали? Да, със хубаво е да се пее. Който пее зло не мисли, освен всичко останало. Да. Той е по-добронамерено настроен към света и към околните. Сега нека да си поговорим малко с теб. Дали да не го направим със следващата песен, за да не държим изолирана професор Игнатов. Тази талантлива, млада и красива певица. Ще си говорим от време на време и с нея. Но преди това да послушаме, защо пък да не чуваме нейна песен? Ива, ти си записала 2 песни в английско студио. Точно така. Всъщност, първата песен, която ще чуем, тя е записана тук в България, но е написана от мен и екипа, с който работя в Англия. Да, защо избра тогава българско студио? Избрах българско студио, защото всъщност работих с Светлин Къслев върху аранжимента и записахме с него. А смесването го направихте в Англия или тук? Смесването го направихме едната част тук и другата част в Америка. Живееш и пееш в Англия, от време на време записваш в България мастеринга на записите. Да, обаче ние трябва да бъдем особено предпазливи с вас, господин Атанасов. Ако тук до нас стои бъдещата Мария Кери, ние вече сме се запознали. Да, автографи трябва да вземем докато е време, защото после ще бъде така твърде трудно достъпна. Как се казва тази първа песен, която ще чуем? Feels like home. Което на български? На български това означава чувствайки се у дома. Чувствайки се у дома? Чувстваш се у дома вече? Да, определено.
Вие слушате Нощен хоризонт. Аз съм Николай Атанасов. Мои и ваши гости са професор Игнат Игнатов, биофизик, и младата певица Ива Георгиева, чието изпълнение току-що прозвучава в ефира на Нощния хоризонт. Диското не е моята стихия, защото така, не че не съм пластичен, но танците не ми се отдават, но безспорно песента е много динамична, много приятна, много танцовална. Благодаря. Гласа също много красив, много завладяващ. Желая ти успех. 4 години работиш над себе си и за своята музикална кариера зад граница в Великобритания преди. Точно така. Защо направи този избор? Защо не в България? Лондон е европейската столица на музиката и просто исках да се потопя в тази атмосфера и да черпя от първоизточника. И всъщност заради това направих тази крачка. Прескочи ли до Ливърпул да се заредиш с енергията на известната ливърпулска четворка? Не, в интерес на истината, за съжаление, не съм успяла, но се надявам, че и там ще мина. Да, ти посети музея на Битълс. Задължително. От този музей е много скъп спомен. Аз не съм бил там, но ми го донесоха. Едно английско пени, което минава през специална машина, мачка, оправя, деформира тази монета и от другата страна на машината излиза така много интересна сферична форма, не, а по-скоро така разтегнат окръжност, на която пише The Beatles. Да. Какво научи след като завърши тук музикално си образование в България, какво ти даде Лондон с второ музикално образование и контакти с музиканти, студийни работници и така нататък? Бих могла да кажа, че определено музикалното образование в България на изключително високо ниво и ми даде една изключително добра база и основа, върху която аз да градя. Оттам нататък в Лондон това, което успях да постигна, да кажем, да срещна изключителни музиканти, с които да имам възможност да свиря на една сцена, като групата на Джеси Джей. И самата атмосфера там е малко по-различна. Там изключително и основно се държи на живата музика, на инструменталистите, което е изключително различна атмосфера. Да, това обяснява защо няма поп-фолк в Англия. Да, защото предполагам, че е до голяма там ще изгинат, защото искат жива музика и живи изпълнения. Да, определено това е така. Изпълнителите от Силиконовата долина там няма да могат да виреят. Да. Което е хубаво, разбира се. Да. Дай Боже и София да стане като Лондон. Дай Боже, аз виждам, че тук сега като се прибрах, аз в принцип изключително така гледам да съм в течение това, което става на българската сцена и ми прави впечатление, че има изключителен прогрес и съм много щастлива, защото виждам как млади артисти се развиват, правят авторска музика, което за мен е изключително важно. Всъщност това е другото нещо, което аз научих в Лондон, че един артист, за да е артист, трябва да има своя музика. Защото това е неговия арт. Да. Музиката въздейства не само на човешката душа, на настроението на хората, но музиката въздейства по специфичен начин и на водата,
Нещо, за което може да говори и професор Игнатов. Правени са много интересни опити с това да се въздейства на водата с определен тип музика. Музиката безспорно въздейства и на водата. Все пак тя с електромагнитните вълни носи космическата информация на Земята, която е в околното пространство. Вече няколко десетилетия има радио. Ние сме провеждали експерименти с църковна музика, как влияе на биофизичното тяло на човека с метода на цветен коронен разряд. Тоест, енергията на тялото се увеличава, цветовете стават по-красиви и самата музика, също сме изследвали и картини как влияят върху човека с тези финни биофизични методи, но това са едни биофизични параметри, които показват едно общо комплексно въздействие. Все пак музиката се възприема от даден човек в зависимост от психологическия му статус. Като знаете отлично, едно е в един дъждовен ден, ако двама влюбени гледат сивото небе, те го виждат с едни цветове, а един човек, който е преживял нещо тежко в живота си, той го гледа с други очи, както се казва. В такъв аспект музиката влияе и директно върху самата вода. А човешкото тяло е около 50% вода. И по този повод, колко процента е човешкото тяло вода, аз съм срещал най-различни писания в пресата, в интернет пространството, но 75% е когато човек се ражда. А най-съвремени данни показват, че вече на възраст около 50, 60, 70 години човешкото тяло има около 50% вода. Така, олеква от към вода, това значи ли, че изсъхва? За да бъде по-дълголетен един човек, трябва да консумира и по-големи количества вода. Дозата също съм чувал тук различни твърдения, че виждате ли, хората трябва да пият по 3 литра вода на ден. Особено през лятото, това е съвета. Едно е една 50 годишна грешка, 50 кг дама, друго е 100 кг мъж. Нали? Тоест дозата е 15-30 мг вода на килограм, което означава, че 50 кг дама трябва да пие около литра и половина, мъжа около 3 литра. Но тук става въпрос при засилена физическа активност, топло време, също при стрес се пие повече вода, т.е. организма на човека, но не само е важно количеството вода, важно и самото качество на водата. Т.е. ние сме страната, която е богата на планински, на минерални води и по моя оценка човек трябва да пие около 70-80% планински изворни води и около 20-30% минерални, като за да не се съобразява в крайна сметка каква вода да пие, той трябва да ги редува. Трябва да пие различни видове вода. Да, вие изпреварихте един въпрос на Ирина Островска в тази посока. Но да поговорим за водата, която всички ние волю-неволю пием. Тази, която идва от чешмите. Чула съм много противоречиви мнения за водата. Сега ясно е, че тя се хлорира по обясними причини. В зависимост от типа водопровод, тя също би могла да се обогати с не толкова и не до там полезни за човека съставки. И все пак, трябва ли човек да не пие вода от водопроводите, от градския или селския водопровод, или напротив, не трябва да се ограничава само с вода от минерални извори, само с изворна вода, а трябва да пие и такава, която му доставят в дома? Значи аз ще ви отговоря малко опосредствено в началото на въпроса. Човешкото тяло трябва да поема известна доза токсини, за да може имунната система да е активна. Т.е. човешкото тяло не бива да бъде поставено в абсолютно идеални условия, да кажем. Т.е. вода с пречистватели само, които да е пред водопроводната мрежа, или подчертано само с вода, която е изворна, минерална. Но, що се касае
до водопроводната вода, все пак дозите, които трябва да поема човек, не бива да бъдат толкова високи. Това е известно в науката, това е известно в практиката, т.е. езика на водата, локалните максимуми на дълголетието, които се наблюдават в планинската вода, не са така активни в водопроводната вода. Така, наближава времето за новините, така че нека да припомня преди тях телефони за връзка с студиото, ако имат въпроси към нашите гости. Те са с номера 029631565 и 029336743. Скайп адрес Нощен хоризонт, с която е изписано на латиница с малки букви. В скайп вече имаме най-малко коментари и въпроси от Илия Вълчев, който казва: всичко е ген по повод това. Какво определя дълголетието? Стефан Иванов по повод песента, която прозвуча на Ива Георгиева, казва: прекрасна песен. Изпя вашата гостенка. Попитайте, нейните песни звучат ли в лондонския ефир? Звучат ли? За сега не. Но тази песен, която току-що чухме, тя се завъртява в Америка. Да, значи в Лондон не звучи в радиопредавания, но в Съединените американски щати е позната на слушателите. И тук въпрос към професор Игнатов относно дълголетието, че ако живееш без приятели и без паричи, ще е много трудно да живееш до дълбоки старини, смята Стефан Иванов. А какво мислят другите и слушателите, които ще се обаждат тепърва, ще разберем след новините в един. Гледаш ли към мен, аз оставам с теб, близко и далеч отвъд безкрая, някъде напред, там където пася най-доброто за накрая. Искам да те видя, търсиш в тълпата, да те водя в тъмнината за ръката. И гледаш ли към мен, аз оставам с теб, близко и далеч отвъд безкрая. Ще запазя най-доброто за накрая. Сърцето ми с твоето сплотено е във верност, ще остане цяла вечност. И всеки път погледнеш ли върха на планината, ще бъде знак, че ще ме чакаш. Гледаш ли към мен, гледаш ли към мен, гледаш ли към мен. Имаш ме от върха на планината, през реките, с долини в мрачна сянка. И гледаш ли към мен, аз оставам с теб, близо и далеч отвъд безкрая. Ще запазя най-доброто за накрая. Сърцето ми с твоето сплотено е във верност, която ще остане цяла вечност. Всеки път погледнеш ли върха на планината, ще бъде знакът, че ме чакаш. Положи ме като печат на сърцето си, който поглежда като зора, като печат на ръка си, защото любовта е силна като смъртта, чиста като и много води не могат да угасят любовта. Върни си реките, много се потопят. И всеки път погледнеш ли върха на планината, ще знам, любимата ме чака. Гледаш ли към мен. Хоризонт.
С новините в един, в студиото е Филип Данчев. Украинското президентство и сепаратистите обявиха, че от 9 декември прекратяват напълно бойните действия в източна Украйна, за да се опитат да сложат край на кръвопролитията. Това предаде Франс Прес след среща на президента Петро Порошенко с ръководителите на силовите министерства. Ако режимът се спазва, от 10 декември ще започне изтегляне на тежкото въоръжение от фронтовата линия. Той уточни, че става въпрос за процедура, предвидена в мирните договорености, постигнати през септември в Минск. Властите в самопровъзгласилите се Донецка и Луганска народна република потвърдиха информацията за прекратяването на бойните действия. Украинският президент Петро Порошенко и вице-президентът на Съединените щати Джо Байден обсъдиха по телефона двустранното сътрудничество в различни сфери. Една от тях са били алтернативни сценарии за доставка на енергоносители на Украйна, съобщи ТАСС, като се позова на пресслужбата на украинското президентство. По това време на разговора е бил повдигнат въпросът за привличане на средства от Международния валутен фонд. Байден отбелязал, че следващата седмица в Киев ще пристигне делегация на Американското финансово министерство. Двамата политици обсъдили също хуманитарната обстановка в Донбас и по-специално решението на украинските власти да спрат финансирането на района. В тази връзка те коментирали възможностите за доставка на хуманитарна помощ за жителите на онези райони в Донбас, които се контролират от опълченците. Според президентската пресслужба Байден е казал, че Съединените щати са готови да обсъдят по-нататъчна икономическа и финансова помощ за Украйна. Държавният секретар на Съединените щати Джон Кери и руския външен министър Сергей Лавров проведоха частна половинчасова среща в Базел в кулоарите на годишния форум на външните министри на страните от Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа, предаде Associated Press. Двамата са обсъдили продължаващите усилия за постигане чрез преговори на прекратяване на огъня по разделителната линия между страните в конфликта в Украйна, съобщи служител на Държавния департамент, цитиран от ТАСС. Кери призовал Москва да се върне към сериозно обсъждане, засягащо пълната реализация на минските споразумения. Чухте новините на Българското национално радио в един. Времето с Олин Лазаров. До сутринта все още в източна България ще превалява. През деня валежите почти навсякъде ще спрат, възможно на отделни места само да препръска. По поречието на Дунав в източна България ще духа до умерен вятър от север, североизток. Сутринта температурите в повечето места ще са между 1 и 6 градуса, максималните през деня между 3 и 8 градуса, в крайните югозападни райони до 11-12. Но вечерта от югозапад облачността отново ще се вплътнява и ще завали. Това е прогнозата от Националния институт по метеорология и хидрология при БАН. Хоризонт. Hold on, I'll be back for you, it won't be long. But for now there's something else that's calling me. So take me down a lonesome road, pour me east and let me go. That suitcase weighs me down with memories. I just wanna be the one you run to, I just wanna be the one you come to. I just wanna be there for someone when the night comes. Let's put all the cares behind us and go where they'll never find us. I just wanna be there beside you when the night comes, when the night comes. Two spirits in the night, you can leave before the morning light. When there's nothing left to lose, there's nothing left to fear. So meet me on the edge of time, won't keep me waiting, I'll be right
you and we'll just run right out of here. I just wanna be the one you run to. I just wanna be the one when you come to. I just wanna be there for someone when the night comes. Let's put all the cares behind us and go where they never find us. I just wanna be there beside you when the night comes. When the night comes, I know there'll be a time when you and I could take our hands and run away. Pick up all the pieces from the shattered dream. We're gonna make it out someday. We'll be coming back to stay. I wanna be the one you run to. When the night comes, to be the one you come to. I wanna be the one you run to. I just wanna be there for someone when the night comes. Let's put all the cares behind us and go where they'll never find us. I just wanna be there beside you when the night comes. When the night comes. When the night rolls down. I wanna be with you. When the night comes. When the night comes in. When the night comes. I wanna be right by your side. Нощен хоризонт. Аз съм Николай Танасов, а мои ваши гости са професор Игнат Игнатов, биофизик, и младата певица Ива Георгиева, която гради кариера в Великобритания. Телефоните за връзка с студиото знаете, няма да ги припомням. Скайп адреса също ви е известен. Гаранция за това са многото послания в скайп, в виртуалното пространство. Ето Емил Младенов изпреварва мои въпроси. Какво пише той? Не е ли на кантар ползата от изворната и минералната вода и редуването им с вредата от тяхното предлагане и съхраняване в ПВЦ бутилки в продължение на месеци? Това е първият въпрос. Хайде да караме. Доста въпроси е задал Емил Младенов. Какво ще кажете за... Да, значи немски колеги показват, че прекаленото съхраняване на вода в ПВЦ бутилки не е най-полезно. Тоест, за предпочитане човек да консумира вода, която е пряко. Налята ние имаме достатъчно извори в България, а от чисто биофизични съображения водата, която е добра за консумация е до 7-я ден. Тя започва иначе след това да се насища с въглероден диоксид, променя си свойствата. Колкото по-активно консумираме скоро налята вода, толкова по-добре за здравето. Така, и тук Николай Проданов, и той се появи в скайп с свои въпроси, продължава да пише. Към следващия въпрос на Емил Младенов.
Добре ли е да се пие на гладно по половин литър сутрин и вечер половин час преди ядене на чай? Т.е. приготвен с кипнала за секунди вода от софийска чешма. Уточняваме. Конкретно от софийска чешма. Да. Безспорно, че да се пие топла вода е полезно за здравето и обясненията са няколко. Едно от тях е, че когато човек консумира топлата вода, тялото губи по-малко енергия, за да я затопли. След това има ефекти, които са на биохимично ниво, свързано с отделяне на мастите в тялото и като цяло това е препоръчително. А дали е софийска, ако хората живеят в София или от друго място, това вече е въпрос на личен избор. Така, виждам, че Иво Гълбов разговаря с слушател. Може би след малко ще се чуем с него в ефир. Ето сега вече. Ще ви трябват слушалките. Добър вечер. Здравейте. Здравейте. Обажда се Теодора Тодорова от София. Слушаме. Искам да попитам вашите гости, защото моят въпрос се отнася и за тях, и за вас като водещ. Може ли с любов да се пречиства водата? Можем ли с молитва, която отправяме към водата, да я зареждаме, да я пречистваме, да я удохотворяваме и изобщо интересуваме, може ли човек с мисълта си, с любовта си да прави чудеса, отправени и към водата, и към хората, и към истината. Защото има много хора в българската история и в общата история, които са приемали отрова само да се предпазят от убийства. Говоря и за Клеопатра, говоря и за Александър Македонски и за много други известни личности. Сега за българин не си спомням. Дори, доколкото знам, има хора, които с отровата успяват действително да се пречистят, но по какъв начин можем според вас, според вашите гости, да пречистиме водата с любов, с молитва и с истина, която да излиза от нас? Да, разбрах ви. Много хубав въпрос. Професор Игнатов има отговор. Да, имам преки измервания. Значи с спектрален анализ въздейства ли молитва, въздейства ли човешка емоция върху водата и то се въздействате в положителен аспект, както имах шанса и през ноември месец 2008 година да измервам, да правя водни анализи и да ме разлее земетресение. Тоест водата беше с негативна информация, това е безспорно. Положителната емоция влияе на човека, но тук остава и другия отговор. Човешкото тяло съдържа вода, така че човек може и със собствената си, да кажем, положителна или отрицателна енергия, също да повлиява на своето тяло в положителен или отрицателен аспект, както и на близките си. Тоест, енергоинформационният обмен е реалност, обмяната на информация е една реалност и по тази причина самия положителен статус в обществото, в групи от хора е изключително важен, за да може ние да бъдем позитивни, да имаме повече енергия, както и за работа. Нали, Ива Георгиева може да каже, че в група, която е с успех, тя се чувства, предполагам, по един начин, с хора, които са успели като енергия, като възможности, а в група, която хората се колебаят как да вървят напред или има злоба, завист, тогава нещата, макар че се касае за нейните възможности, те изглеждат по друг начин. Да, имало ли е такива случаи, когато усещаш завистта за това, че ти можеш повече от друг? Говоря не за България. България е ясна картината. Да. Родината на завистта, но в една Великобритания, където пък гледат с не толкова добро око на българите, няма какво да се лъжим, по ред причини. И не само в Великобритания. Как те приемат? Какво е отношението към теб? Към твоите успехи, когато ги имаш? Към твоето можене? Това, което бих искала да кажа е, че там, където аз съм живяла, Лондон е изключително космополитен град. Има изключително много хора от различни националности, което всички тези хора са отишли там, за да търсят по-добро бъдеще, за да се реализират в определена насока. И разбира се, това е довело до това да напуснат собствената си страна, семействата си, приятелите си, което, разбира се, аз това, което видях, срещнах се с изключително много хора, които разбират
мястото, на което съм била аз в началото. Затова, че да кажем, аз така се случи при мен, че аз заминах сама, не познавах абсолютно никого и мога да кажа, че бях определено щастливка от тази гледна точка, че попаднах на такива хора. Срещала съм, да, и хора, които са имали тези дребни човешки страсти, както се казва, и са показвали специфично не толкова позитивно отношение. Но за мен музиката и изкуството няма квалификации. Това е нещо, което се прави с любов, с доброта и мисля, че всеки един човек, който го прави, дали е пианист, дали е певец, дали е художник, не мисля, че можеш да го сложиш или да го сравниш с някой друг, защото това е неговата индивидуалност. Както човек с човек не може да се сравни, така и изкуство с изкуство не може. Да, в телефонна връзка сме с друг слушател. Добър вечер. Здравейте. Здравейте. Много се радвам, дами и господа, на темата и искам на вас, разбира се. Казвам се Веселин Велчев от София. Имам да ви кажа много забавни и весели и точни неща по темата специално. Моят прадядо е живял точно 100 години. Един от моите дядовци живя 94. Неговото кредо беше: роден съм в края на 19 век, живея през 20 и ще дочакам да дойде 21. И за една бройка просто не успя да закове стотака, иначе щеше да го докара. Просто така. И неговото другото нещо беше много, много важно и неговия син го закачи един път. Така бе, къде до Йордане. Дръж здраво като френски ключ на облагайка да докараш до 100 години, защото който отгледа баща столетник, ще получи там някакъв бонус, награден фонд имало. И дедо ми, както си лежеше, му върна топката: бе, Владо, на мене колко ще ми платите, ако аз отгледам си столетник, бе? Познайте какво стана с мене, защото и аз бях свидетел на тази. Така, това е най-доброто дълголетието, е преди всичко добро настроение, добра кондиция и много здрава връзка с всичко и с всички. Да, благодаря ви. Имам един въпрос към... Да, задайте го, за да дадем шанси на други хора и да поговорим тук в студиото. Разбира се, извинявайте. Тогава спирам. И сега да се дам... Да, задайте въпроса. Дамата, но както и де. Задайте въпроса, да. Вярно ли е твърдението, че музиката, математиката и словото са трите начини на общуване между хората? Основни начини, които са едновременно науки, а едновременно са начин на общуване. Така, Ива. Определено, относно музиката, бих казала, че е средство за общуване. Математиката, разбираема, да, дори като правим опити да се свържем с братя по разум, също залагаме на математическите изрази. Да. А в интерес на истината има и част от математиката в музиката, така че... Да, математиката е навсякъде. Да. Други въпрос е какво е отношението на хората на изкуството към математиката. Това е съвсем друга тема. Сега, слушателката, която се обади преди малко на един от телефоните, повдигна много интересен въпрос, професор Игнатов. За водата, която по някакъв начин и е въздействано с молитва. Аз оттам малко разширявам въпроса. Светената вода. Доказано е, че има лечебни свойства.
Доказано е, че влияе позитивно на хората. Сега, една от причините, която още като ученик бях открил и срещнал за себе си в някакъв сборник любопитни факти от физиката и химията, е това, че когато една вода се освещава, тя влиза в досег с сребърен кръст. И сребърните иони по някакъв начин променят нейните качества, т.е. правят я по-полезна. Но дали само това е причината за тези лечебни, на моменти и вълшебни качества на светената вода? Само тези сребърни иони ли играят? Не е само това причината. Аз участвах през 2012 година в международна конференция физика, химия, биология на водата във Вермонт, Съединените щати. И там новият отряд професор Монтание показа, че във водата се съхранява ДНК информационен двойник. Това е едно от най-големите постижения в информационността на водата, но информация, която носи положителна енергия към водата, очевидно подобрява нейните свойства върху човешкото здраве. Имах среща с свещеник, който ми разказа, че по случайен начин в автомобила си през зимата не е шофирал, забравя бутилка светена вода и бутилка водопроводна вода. Тази вода, която е била светена, през пролета, когато отворил колата, е била непокътната с същите вкусови качества, а другата бутилка от същия вид е била водата зеленясала. Тоест явно показател, като съответно тази светена вода е била от водопроводната вода, която е зеленясала. Това е чист случайен практически опит, показател на представител на православната църква, че има разлика в тези води. Аз съм ги изследвал, има действителна разлика, но уникалните свойства на водата като носител на живота, те дори на този етап продължават да изненадват учените. Да, двама слушатели очакват включване в ефир. Здравейте на първи от двамата. Добър вечер. Вие сте. Благодаря. Добър вечер, господин Атанасов. Ангел Граматиков от Бургас. Често ви слушам, много рядко се обаждам. Аз съм оне миломана. Веднъж, ако си спомните, както да е, вашето предаване, благодаря ви, ми действа много успокояващо, много го харесвам. Сега, причината за да ви се обадя тази вечер, искам да ви разкажа накратко за един смешен плач и след това да ви изложа този любопитен факт. Да, ма ще ви помоля да бъдете по-лаконичен, не заради друго. От много отдавна съм го запомнял, от преди 30-35 години не си спомням от вашето радио ли беше или от пресата, както е де. Става въпрос за във връзка с въпроса, че жените, средната продължителност на живота при жените е по-висока от тази на мъжете. Доказано, да. Така, и беше казано, че научните среди на Запад, тогава бяхме, нали, Западен и Източен блок, ги представяха нещата нашите малко парадоксално, че научните среди на Запад сме стигнали до извода, че жените живеят по-дълго от мъжете, затова защото те много умели, много плачели. И със сълзите се отделят токсините от организма, а мъжете, знаете, стискаме зъби, не можем да плачем и затова живеем по-кратко. И в тази връзка факта гласи, че в Белгия се организирали много курсове за мъже, в които обучавали мъжете да плачат. Накратко, да не ви отнемам повече време, моля госта за коментар на този любопитен факт. Да, добре, благодаря за обаждането и веднага друг слушател в ефира. Здравейте. Добър вечер. Добър вечер. Антон Начев от Габрово се обажда. Слушаме, господин Начев. Значи, човек може да живее без въздух примерно от 4, 5, 6 минути, зависи от организма. Без вода няколко дена, без храна може и 2-3 месеца. Така че дълголетието на тия хора, които живеят в високопланински области, се основава
точно на тая причина. Чист въздух, чиста вода и чиста храна. А специално за водата, значи тя е кристална структура, има един японски професор, сега не мога да му цитирам името в момента, чел съм за него. Да. Той вече се е преселил в отвъдното. Масаро Емото. Малко един слушател говори. Значи една вода, която примерно се пусне на нея симфонична музика, придобива едни кристали. Примерно рок музика, други кристали. И съответно, нали, позитивно... Да, при хеви метал аморфна... Абсолютно съм убеден. Благодаря ви. Да, благодаря ви за това. Да, Масаро Емото, ние споменахме по-скоро извън ефир, говорихме за него с професор Игнатов, преди да започне предаването. И от професор разбрах, че вече не е между живите Масаро Емото. Той отделя много голямо внимание и немалко публикации и трудове посветени на водата. Но аз това казах и мисля, че съм правия. За първи път за невероятните свойства и качества на водата започва да се говори и започва да се правят изследвания в България, а не в Япония. Прав ли съм? Да, в това отношение да. Той самия Масаро Емото живееше в Съединените щати. Значи Дерягин и Чураев в 1971 година, руснаци, започват да говорят за информативност на водата. Доста сериозен е приноса на професор Антонов и като цяло българската биофизична школа е изключително силна точно в направлението на водата и логиката е много проста. Ние сме страната, която е богата на минерални извори, страната, която е богата на планински извори и водата, която е в рупите, нали, тя е най-близка до водата, която е за зараждането на живота. Така че ние имаме достатъчно възможности за база и за изследване и още при социализма българската наука успя да бъде достатъчно гъвкава в тези посоки, достатъчно свободна, за да може ние да публикуваме такъв вид постижение и мисля, че ние може да се гордееме с едно ниво на наука в изследванията на водата, която и по-настоящем има свои сериозни поддръжници. Дестилираната вода в определени случаи в медицината или в екстремни условия, където няма чисти водоизточници, е полезна и необходима. Колко е полезна, това е друга тема. Но дестилираната вода, ако бъде обогатена изкуствено с добавки на минерали... Много интересен въпрос. Значи професор Маринов, покойният професор Маринов, директор на Института по физика, ме викна един път и ми каза така: колега, аз ще ви дам един много лесен въпрос. Съвременната наука е толкова напреднала, че ние може всички минерали да ги извлечеме от дадена планинска или минерална вода. И ако ги обаче поставиме в дестилирана вода, няма да получим отново същата планинска или минерална вода. Тоест, водата, преминавайки през земните пластове, тя носи информация за живото, носи енергия, която е специфична и тук е едно от обясненията, защо ние не бива чак толкова прекалено много да задържаме водата в бутилки при консумация, а най-хубавото е тя да бъде пряко консумирана. И тъй като засегнахме темата дълголетие, основният извод, който се налага, това е, че дълголетието е баланс между различните фактори, а по отношение на слушателя, който попита за емоциите, които изразяват мъжете, аз през тази година прочетох статия в журнал на Американската академия на науките, която доста така ме изненада по отношение на мъжкия пол. След 50-та годишна на мъжа, изключително е трудно той да може да възстановява имунната система, да може да реагира това, което явно го е дала природата на жените като майки. Т.е. жените са много по-адаптивни и в това отношение
Мъжете трябва да бъдат доста по-щадени по отношение на психически, стресови и друг вид натоварване. Не, как да стане като живеем с жени? Това не може да не се случи. Ама други слушатели нали, вие самия казахте, че там четохте изказване на колеги, че с повече жени. Да, с повече жени. Но обаче това е относително. Какво означава с повече и доколко и кое е повече всъщност? Да, тези 10 научно доказани начини аз ги изкарах, защото повече школят към смешното, към комичното, отколкото към истината. Въпреки, че ето сега за виното, всички знаем ползата от виното, за пеенето коментирахме, че влияе позитивно на човека, но сега тук има, примерно, не пренебрегвайте домакинската работа. Айде, Холан. Анализ сред повече от 200 000 жени разкрива, че леката домакинска работа намалява много повече риска от развитие на ракови заболявания, отколкото натоварващите физически упражнения. Ето защо живеели по-дълго жените. Защото занимават с домакинска работа. Но мъжете, които са мъже на жените си и вършат тази домакинска работа, са обречени на дълголетие. Да, ако вярваме на тази публикация. Тук друг съвет. Айде седми, нека да ги прочета всички тези начини за удължаване на живота. Вземете си котка. Учени от Минесота открили, че котките по природа снемат стреса и безпокойството, намаляват риска от сърдечен удар с 30%. А мъркането на котката произвеждало вибрации с честоти, които лекуват и облегчават болката, укрепват костите, стимулират растежа и способстват за по-бързо заздравяване на рани. Сега, тук пак го приемам с известна доза скептицизъм, този съвет, но веднага се сещам за нещо друго. Вие като биофизик със сигурност знаете. Чувал съм от много хора, по различни поводи, че ако котката, която галиш, която е твоя домашна или си отишъл на гости и котката се присламчи към тебе и легне на конкретно място някъде на тялото ти, върху тялото ти, гаранция, че там има излъчване негативно, че там има някакво заболяване, има някакъв процес, има някакъв проблем с орган. Защото котката обича негативната енергия. Това съм чувал, дали е така, дали ще ме опровергавате или не, ще ми кажете вие. Значи, по отношение на измерени геопатогенни зони, които са вредни за човека, и то приборно, с прибор ИГА-1, това е руски прибор, който измерва негативно излъчване от Земята, има такива зони, конкретно котките лягат там. По отношение на За разлика от кучето обаче. За разлика от кучето, да. А по отношение на човешкото тяло, не мога да бъда абсолютно категоричен. Това е нещо, което се шири в обществото, но в крайна сметка нещо, което обществото го приема като емпирично такова, винаги има доза истина. Аз съм 25 години активно се занимавам с научни изследвания и съм се убедил, че науката не бива категорично да отхвърля нещо, след като то съществува в обществото, след като то се приема, значи има известна доза истина. Сега, интересен въпрос в скайпа от Костадин Евстатиев. Водата, която е намагнетизирана. Какви качества притежава тя? Той изтри съобщението си, не знам защо, но преди да го изтри, успех да прочета. Не беше сгубил добре изречението, но става дума за вода, която е обработена с магнит. Самата магнитна вода, началото е през 60-те години, когато буквално и се приписват и чудати свойства. Има различни свойства магнитната вода, но тя бързо губи информация. Това е характерното за самата магнитна вода, т.е. водата, която е намагнетизирана. Но известно е в медицината, че поставянето на магнити има облегчаващ ефект, но особеното при всички тези терапии, това е адаптивността на организма. Тоест трябва, както казах за водата, че трябва да сменяме водата, ние трябва да променяме и интензитета на магнитите, с които се действа на човешкото тяло, тъй като то бързо свиква с външни въздействия и на по-късен етап няма такъв лечебен ефект. Добре, сега ние задълбахме така в големи дълбочини с вас, водени от темата, но нека не пренебрегваме и Ива Георгиева.
Аз предлагам да чуем още един нейн запис. Този път реализиран къде? Хайде да не кажа пак в Великобритания, след това да се окаже, че в Малко Търново е записвана. Не, тази песен е записана в Лондон с екипа, с който работя. Тя се казва Alive, което на български значи жив. И самата песен е изключително позитивна. И се надявам така хората да я харесат. Всъщност тази песен, това е първото и представяне по радио. Това е премиера, радиопремиера. Чудесно, лайв. Точно така. Ти ли си автор на песента? Аз съм един от авторите на песента. Друг автор е Елер Рей. Тя е от Канада. И всъщност е един вид колаборейшън с италианския диджей мистер Сакардо. И отново е в стил поп-диско. Поп-денс, да. Добре. Keep flying. It's all I ever did, it's all I ever know. No landing, caught up in the wind like an eagle I go. I saw you at the bottom of the ocean. I took a chance I didn't, never thought I'd find my heart rate growing. I took a chance, time stopped, let my heart beat. Песен, когато дори човек като мен тежко танцуваш, и трудно танцуваш и лошо танцуваш, би могла да го накара да се разкача. Само че в студиото тук не е удобно след предаването. Много хубава песен. Ива Георгиева, да, наистина. Да. Благодаря много. С много настроение. С много настроение. Плаче за видеоклип.
Да, надявам се, че ще имам възможност да реализирам и видео. И така, лека по лека, тъй като всъщност докато бях в Лондон, записах цял албум, EP албум за млад артист. И тепърва предстои да реализирам и да представям всяка една песен. Добре, целият албум кога ще бъде издаден? Ами, не планирам за сега, честно казано, тъй като песните са готови, но като непознат артист бих искала първо да издам няколко сингъла от тези песни и след това тези песни заедно с останалите да ги включа в албум. Добре, като младо момиче ти атакуваш и младежката публика. Обяснимо, логично. В интерес на истината, песните, които съм записала, са изключително различни. Тези две песни са поп и денс, но останалата част от песните са изключително различни. Имам една песен, която е акустик, само с пиано, с една изключително добра пианистка, канадска. Друга, която другата песен е по-underground, с точно типичното английско звучене. Така че мисля, че ще има... Не се целя изцяло и само върху тинейджери или младата публика. Правя музика за всички. Завършила си поп и джаз пеене. Точно така. В Нов български университет. Аз обикновено подлагам на най-суровия тест гости като теб в студиото и карам да пеят на живо капела. Няма никакъв проблем. Бъди готова за такава изява. Защото да, в студиото, особено в времето, когато компютрите доминират, нали, да, така е. Могат да се направят чудеса с един глас и да кажем моя бас-баритон от един опитен звукорежисьор като Иво Гълбов и Слав Бистрев да ме превърнат в Робертино Лорети на 14 години. С едно такова свръхтенорче. Слушатели ще се да чуят отново. Продължава да ни пишат тук сега. Емил Младенов, явно заинтригуван от темата и разговора с професор Игнатов, се интересува за това по какъв начин се променя водата. Пречупвам и изкривявам въпроса му, за да бъда пределно точен. Какво се случва с подгрятата кипнала вода за кафе, чай и всякакви други горещи напитки? Разширявам въпроса. Какво се случва с водата, която се използва при готвенето? Променя ли си тя качествата, вредна или полезна е? И един много интересен, от моя гледна точка дори въпрос, водата затоплена в микровълнова фурна. Изобщо микровълновата фурна и влиянието и върху храна и вода. Професор Игнатов. По отношение на водата, която е кипнала, общо казано на биофизичен език, тя има релаксиращ ефект върху човешкото тяло. А тази, която е замръзнала, след това размразена, тя има стимулиращ ефект. Нали, няма да влизаме в детайли на научни. Защо е така? Чувал съм, между другото, за замръзналата, защо има даже продават се на едва ли не космически цени вода от айсберги, където е тази вода се отнема делутерия, който е тежкия изотоп на водорода и се счита, че намаляването на делутерия прави тъканите по-млади. Това е принципа. По отношение на микровълновата фурна, тези факти са известни. Не от мои изследвания, те са известни, че не е чак толкова благоприятно влиянието на микровълновата фурна върху храна и вода. Това е известен факт. Да. Така, продължават тук въпросите на други слушатели в скайп, но ми е необходимо време, за да ги погледна. Докато аз направя това, вече съм подаден на изкушението да ни омагиоса нощната ни гостенка музикална, Ива. Какво ще ни изпееш за публика в този час, тази късна доба, нещо от света на джаза? Лично аз искам да в този свят и в този цвят да ме потопиш, ако е възможно. Аз си мислих за нещо малко по-соул. Добре, соул мюзик също. Да. Добре, става. Песента се казва Turn Your Lights Down Low
По принцип е написана от Боб Марли. Добре. Но винаги превежда и за слушателите, защото сме българско радио все пак. Ами, буквален превод е малко трудно, но да кажем, че превода е един вид намали осветлението. Да, звучи вече интригуващо. Да, за тези часове. Добре. Слушаме те малко по-далеч от микрофона, защото тези микрофони не искат близка атака. Добре. За разлика от тези, които се използват на сцената. Да, аз се приближих по навик. Да. Също атакувам близо микрофона, когато пея, но бягам от него, когато говоря. И когато използваме тези микрофони в студиото. Ти си. Turn your lights down low. Never ever try to resist, oh no. Or let your life come shining into our lives again. Say, ooh, I love you, and I want you to know right now. Oh, I love you, and I want you to know right now that I wanna give you some love. I wanna give you some good loving. I wanna give you some good love. Ива Хич, да не разбирам английски, ако чуя такова изпълнение, моментално намалявам осветление. Благодаря много. Страхотно си, много кадифе. Имаш негърска бленда. Ами, мерси. Да, имаш тази дръзгавина, която е вълшебство. Тя точно типична за сол-музиката, за ритъм енд блуса, за благодаря много, това определено е комплимент. Тежката артилерия на истинската настанностната музика. Стойностните неща в науката, на която се е посветил професор Игнатий Игнатов. Продължаваме разговори с него. Убеден съм, че мнозина от вас, слушателите, го познават, знаят за неговите занимания, но нека пак да припомня, че той е световно признат учен в областта на медицинската биофизика, носител на много и различни престижни награди. Швейцария, Чехия, Русия, Германия, известен е и в Съединените американски щати, с повече от 10 книги издадени у нас и зад граница, десетки стотици статии и така като че ли фокуса на вашите интереси е събран все и все към водата. Не само да, но това е една от основното и привлекателните теми за вас. Тема, в която сте се потопил в продължение на доста години. Събран във водата, но аз съм се осмелил да работя в работя, това не може да се каже, да творя. Както при музиката ни се увеличават серотонина в мозъка, ендорфините, така в науката изпитвам това удоволствие. Съм се осмелил да навлеза в две теми. Това са зараждане на живота и живата материя, гореща минерална вода, и другата тема, това е дълголетието. Това са двете теми, които се считат за ампула за върха в световната наука, най-трудните теми, една от най-големите загадки на съвременната наука. И за мен е удоволствие, че Американски институт по образование, наука и технологии на практика ми постави задачата да бъда главен редактор на два американски научни журнала, което го приемам като едно признание към българската наука, към нашите възможности. Определено. Един е Journal of Medicine, Physiology and Biophysics,
журнал, нали, по медицина, физиология и биофизика, другият е Journal в Health Medicine and Nursing, журнал за медицина, за здраве, медицина и грижи, защото е известно в научната общност, че стандарта на американските научни издания е най-висок. Там се влиза трудно и влезе ли се един път, това вече действително е постижение. Но това дава една прекрасна възможност наши български научни постижения да бъдат публикувани на такова ниво и ние да популяризираме основно в сферата на медицина, биофизика, вода. Тоест, вие запознавате и научната общественост в Съединените щати с постижения в България. Журналите са света, смисъл, те самите журнали са в цял свят. Самата система на Института по американски институт е така разработена, че те на момента попадат в Twitter, в различни научни сайтове. Много бързо се разпространява информацията. Също в Уикипедия има достатъчно публикации. Тоест има на определено ниво в науката, както и в музиката, се достига до едно ниво, в което търсенето започва да надвишава предлагането. Тоест, аз ежедневно получавам покани от различни научни списания от цял свят, научно-популярни, за статия. Аз технологически вече не мога да обработвам тези възможности и идва един момент, в който действително човек разбира, че в своята сфера е достигнал определено ниво, т.е. той е разпознаваем. Аз пожелавам и на Ива Георгиева, която е твърде млада. Нали, аз участвах в Нощен хоризонт за първ път много отдавна. То беше 1 юли 90-та година. И нека всички възможности, които ние имаме като таланти в различни сфери в България, да допринасяме за общото ни благо, за успехите ни. Така, защо решихте точно в ТТВ да създадете този научно-изследователски център по медицинска биофизика? Значи център е създаден през 1996 година, а през 2010 година съвместно с община Тетевен ние създадохме Дни на планинската вода и лечебния туризъм. За мен беше голяма изненада, когато видях, нали, в интернет пространството, че никъде в света няма Дни на планинската вода. И аз казах, това ние да си го направим в България, нека да го подариме на България. И тъй като основно дейността е свързана с изучаване на водата, семинари с български и чуждестранни гости, които има условията в Тетевенския Балкан, ние там създадохме центъра и също, аз казах в началото на интервюто, самите научни изследвания се развиват в различни общини и нашето желание е проекта да стане общо национален, тъй като България предлага достатъчно добри възможности чуждестранни гости, най-вече в планинските зони, те да могат да почиват и да се възстановяват. Да, минерална или изворна планинска вода? Коя от двете е за предпочитане? Аз, подчертах, над 3000 експеримента съм направил с вода. Тоест нещо, което го твърдя, съм го експериментирал многократно. 70-80% изворна планинска, 20-30% минерална. От една страна е хубаво човек да пие вода от самия източник, нали? Ние имаме такива възможности в България, но от друга страна не е добре самата вода от една страна да бъде прекалено бедна на минерали, а от друга страна и прекалено богата. Тоест, редуването на водите води до едно най-добро решение, а има една особеност, че има толкова чувствителни хора. Аз съм разговарял с много хора. Те ме спират дори по улицата да говорим за темата вода, че те си предпочитат определена вода и те се усещат като положителна за тяхното здраве. Тук има и вече елемента на субективното усещане на даден човек. А каква вода пиете вие? Аз пия вода и днеска видях състава на минералната вода в центъра на София, която не я предпочитам като минерална и съответно пия планински води, но естествено не мога да изказвам в ефир търговски марки. Да, нали, които... имате предвид водата, където беше централната баня. Да, централната баня. За днеска за първ път видях, че е поставени състава, което е
прекрасно дело на Столична община. Това ние го направихме в община Тетевен, поставихме информационни табели заедно с общината на състава на планинската вода и мисля, че това е една достатъчно добра възможност да популяризираме България чрез планинските води. Пак повтарям, планинските води не са толкова добре познати на световната общност, както въобще на туристическия бранш, както минералните извори, които са свързани с патуризъм, нали, които са друг вид. Има известни разлики между планински и минерални води, аз съм ги публикувал. Добре, въпрос към тази вода, която е в центъра на София. В центъра на един многомилионен град, вече гоним 2 милиона, с сателитните селища, град с не особено висока чистота, всички го знаем, доколко тази вода не е замърсена, независимо от това, че идва от недрата на земята. И все пак, каптиране е, предполагам, добре, но има рискове от някакви замърсявания на такъв водоизточник, който е на пъпа на един милионен град с всичките му негативи. На практика това изследване е много лесно. Не е доказано, предполагам, при самите изследвания тя да е замърсена, а и аз по чисто мои изследвания, които съм правил, също не съм засягал. Явно, че тя е достатъчно добре каптирана и достатъчно добре идва от недрата на земята, където се затопля, нали, от магмата. Това е смисъла на горещата минерална вода. И аз лично я чувствам като добре за мен, за храносмилателната система, като добра лично за мен. Да, от тук нататък тази година почти си отива, идва нова година, но нова или стара, вие като човек отдал се на науката, сигурно имате някакви планове за близкото и по-далечното бъдеще, посоките, в които ще вървите, които ще следвате. За мен лично най-важната посока, която ние тръгнахме от 2010 година с Дина планинската вода и лечебния туризъм, е хората да разберат, че водата е различна. Разбирайки, че тя е различна, ние пазим. Но основната насока, в която по-настоящем нашия център има покани от представители на туристическия бранш, е да обсъдиме възможности, с които планинските зони да бъдат по-разпознаваеми като зони за туризъм на руски, западни туристи. Тоест, ние да можем да внедриме един туризъм, който е свързан с специфично подобряване на здравето към дълголетие. Нали? По отношение на научната дейност, тя ми е толкова активна, че аз буквално по някой път искам наистина малко и да си почина. Тоест, мисля, че в нивото на научната дейност на този етап съм постигнал максимума, който е възможен. Добре, професор Игнатов, успех ви желая и за напред. Благодаря. Благодаря ви за това гостуване и до нови срещи. Естествено. В ефира на програма Хоризонт. Ние продължаваме след новините в 2, заедно с Ирина Островска и младата певица Ива Георгиева.
Хоризонт.